Здравейте, приятели и бъдещи пътешественици! За всички, които не ни познават, ние сме Ицо и Жеси. И в днешното ни видео ще ви отведем в селцето Алтея, което е в много класации като едно от местата задължителни за посещение не само на Испанското средиземноморско крайбрежие, но и в цяла Испания. И въпреки, че сега е лято, искаме да ви предупредим, че видеото ни е снимано през януари и атмосферата не е същата както в момента. Но без съмнение ще се опитаме да ви предоставим кадри и няколко съвета къде и какво да посетите, независимо от сезона, в който решите да организирате вашата почивка, разходка или кратка визита. И ако все още смятате, че няма да си изгубите 10 минути от ценното ви време, ви подканваме да се настаните удобно и да изгледате видеото ни до края. А между другото, можеш да ни удариш един лайк под видеото, който ще ни послужи за голяма мотивация. И ако не си се абонирал за канала ни, удари на пауза точно сега и го направи. Безплатно е. Криспето ТВ. Poseído por el mismo ragatanga, el DJ que luego no se toca ni novela, no se para Diego la canción más deseada, y la baila, y la goza, y la canta, y hacer que, de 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 que, Здравейте, приятели! Здравейте, бъдещи пътешественици! Във време на пандемия сме и понеже не може да се пътува толкова много, ние с Жеската не сме решили да направим малка екскурзия и ще отидем до съседното градче, което се казва Алтея, за да ви представим най-красивите места в областта, която живеем, Комунидад Валенсиана в Испания. Или по-конкретно Коста Бланка, белият бряг. Коста Бланка е туристическото име, дадено на Средиземноморския бряг, което къпе Средиземноморието в югоизточната част на Испания. И за да направим нашата разходка малко по-интересна, аз ще отида с лака, а Жеската ще отиде с нашия автомобил. Ами време да се разделим. Изчаквам влака, който трябва да дойде всеки момент и тръгвам за Алтея. И ако се питате защо избрах този вид транспорт, за да стигна до моята дестинация, веднага ви отговарям. Стори ми се една добра алтернатива да разчупим малко еднообразието, а пък из влакчето, с което се придвижвам, ще се насладите на малко по-различни панорами. Влака, след 2 минути влака потегля и се надявам до 10 на 15 минути да се намираме в Алтея. И докато се наслаждавате на тези гледки, ви нахвърлям набързо, че разстоянието от Калпе до Алтея е около 10 км и билета е около 2 евра в едната посока. В Алтея имате възможността да спрете на 3 различни спирки в зависимост към коя точка сте се отправили. Както сами забелязвате от видеото, влакът е обикновен, но доста удобен и комфортен за преминаването на такива кратки маршрути. Приятели, вече съм в Алтея и след броени секунди ще се срещна с Жеската. Накрая се намерихме в Алтея. Намираме се в долната централна част на главния път, може би. И ще отидем да посетим първо, ще минем през Стария град, за да стигнем горе до църквичката, което е едно от интересните неща, които искаме да споделим с вас днес. Добре дошли в Алтея! Море от бели къщи и искрящи куполи ви очаква край Средиземно море. Алтея е магия. Тя е източник на художествено вдъхновение, история и красота. И ако не вярвате, ви каним да ни предложите на обиколка на най-добрите места за разглеждане в Алтея. Изненадите са повече от сигурни. Започваме да скитаме по белите улици на Алтея в търсене на най-добрите перспективи. Продължаваме да се изкачваме между кълдаръмени улици и варосани къщи, за да се срещнем с историята. Elijo primero que le engendres a él.
Да, приятели, по принцип в Испания, в много такива средиземноморски селца, е пълно с такива гравчета от типа мандаринови или портокалови. Но имайте в предвид, че ако дойдете в посещение и ще не или не знаете, тези улични гравчета по принцип плодовете не стават за яде. И след кратко изкачване ще открием една от най-специалните гледни точки. Това е един балкон с безкрайна гледка към Средиземно море. Това е един от няколкото балкона, които предлага отея, за да се полюбувате на Средиземно море, на близката планина Сера Елада, а в далечината на малкия мегаполис Бенидорм. В стария град на Алтея ще се изкачвате постоянно на хълмове, ще се изкачвате по кълдарамени улички и шеметни стълби. Ние ви съветваме да се загубите безцелно. Скитайте, направете хиляди снимки и се насладете на всичко това. Малки тесни улички, каменисти тротуари, бели огромни фасади и, разбира се, много цветя и атмосфера. Вече леко запахтяни стигаме почти най-високата точка на градчето Алтея, където се намира тази неотразима църква, която се казва Сеньора дел Консуело. Видим почти от всяка точка на града и увенчан с два прекрасни сини керамидени купола, които му дават прякора купол на Средиземноморието. Този великолепен храм е построен през 19 век върху по-малък храм в почетан бароков стил. За голямо наше съжаление се намираме във времена на пандемия и всичко това е супер празно. Добро е като идея да дойдеш да го разгледаш без никой да ти пречи, но атмосферата не е същата, когато всички тези улици, по които ви показвам, е пълно с хора и си личи, че просто животът ври. Но внимание, защото освен красиви улици, можем да кажем, че историческият център на Алтея е и чудесна природна гледка. Там, където най-малко очаквате, ще намерите един очарователен балкон с изглед към Средиземноморието. Айде, писанки. Айде, Лана, снимам те. За коя телевизия ме снимаш? За Креспето ТВ. Добре, ще се абонирам. Остави ме на мира сега. Мяу! Ако сте посещавали някое градче на Средиземноморието и нещо ви е впечатлило, просто го оставете долу в коментарите. Ще се радваме да чуем и вашето мнение. Продължаваме да търсим най-добрите места за разглеждане в Алтея. Време беше да напуснем историческия лабиринт, за да вдъхнем аромата и усещанията, които спокойното Средиземно море ни придава. И след около 50 минутно слизане се намираме на плажът на Алтея. Плажът на Алтея, както забелязвате, ни грабва окото, че е каменист, но в същото време си остава доста атрактивен. Всички плажове в Алтея са изградени от бели камъчета с различни размери. За някои това е голямо предимство в сравнение с изливането на пясъчни плажове. За други много ясен недостатък. Но във всички случаи те са плажове с голяма красота и не са пренат. Не забравяйте, че това са каменни плажове и е повече от препоръчително да донесете стол или шезлонг и, разбира се, чехли или затворени сандали, за да ходите и да влизате и излизате от водата. Морски
Бургаският булевард на Алтея е оживен и пълен с магазини и не позволява да се насладим на някой от най-добрите му градски плажове и яхтеното пристанище. Говоря за разходка с дължина почти 4 км, която можете да започнете в съседния град Албир и да завършите на плажа Рода. Ако искате да ни помогнете, може да ни оставите един голям лайк, което ще ни мотивира да правим още по-интересни видеоматериали. И не забравяйте да се абонирате, като натиснете и до тук червения бутон. Благодарим ви! А пък ако случайно решите да споделите видеото, ще ви бъдем супер благодарни! Алтея разполага и с доста дълга велоалея по своята 8-километрова брегова линия. А ето тук долу ще ви оставим някои от плажовете, които ви препоръчваме. Ами, кратката ни разходка през Алтея е почти към своя край, но чакайте! Не си спирайте все още телевизорите, защото ще ви отведем до още едно любопитно местенце, което е в голяма близост до градчето. И докато нашата кола ни носи по националния шосе МП-332, използваме възможността да ви приканим отново да се абонирате за канала ни и да ни чукнете един лайк, защо не? Излизаме от Алтея и минаваме голяма близост до нея, за да ви покажем тази голяма християнска православна църква, която е в голяма близост до Алтея и е наистина, наистина много красива. Със сигурност една от най-любопитните точки за разглеждане в близост до Алтея. За построяването на тази красива дървена православна църква има немалко история. Тя е построена почти изцяло с материали, донесени директно от Русия и се счита за първата православна църква в Испания. Привлича вниманието със своята уникалност. Църквата е копие на храм от 17 век. Храмът Светия Архангел Михаил е първата православна църква в Испания, построена изцяло с дарения през 2007 година. Голяма близост до Алтея и до църквата, която сега посетихме, се намира ето тази чудовищна гледка към пристанището Маскарад, което е спърто яхтено пристанище. И с тези зрелищни гледки ние се сбогуваме. Не забравяйте, че всяка седмица ще ви предложим едно ново видео и очакваме вашия лайк. И не забравяйте, абонирайте се, натиснете този червен бутон долу. Чао! Чао! Криспето ТВ.
infierno.